хапа халката! Да видиме дали ще хапне. Сега отиваме да вземем най-странната риба, която сте виждали. Тази риба се надува като балон, става огромна, яде змии, разкъсва раци, разкъсва охлюви, може да чупи и камъни с устата си. Елате да ви я покажа. А, здравей! Здрасти! Да видим какво си ми намерил този път. Сега ще видиш един огромен звяр. Каква е тая риба? Ей, кай честно, тя колко е аквариума? Тетраодон фахака. Тетраодон фахака? Да. Това е така наречената риба балон? Един от видовете риба балон. Сладководна риба. Защото нали има предимно морски са. Ей, ама тя реагира, бе. Реагира, да. Тя виж по-е социална, иска да се закача. Да, тя ти реагира, бе, човек. Нишки зъби ми. Да, а тия зъби чупи? Тия зъби чупи мидени черупки, раци, щипци. Всичко. Абсолютно. Но тя, а има като човешки поглед. Да. Виж, много е интересно. Закача се. Реагира? Да. Уникална е. На колко години е тази? Или нямаш точна представа? Точна представа няма, но сигурно си има някакви години. Добре, тя не е и соленоводна, или не, бракична? Това, не, нито бракична, нито соленоводна. Това е в река Конго, например, в Африка, която си е сладководен тетраодон. Да. Нали, има... Това не трябва да бъркаш с пръст при него, защото може да ти го отхапе с фалангата. Значи аз бърках, да, не проявява интерес да ме хапе. Но ако те отхапе, може да ти го отхапе. Да, най-вероятно ще с куста. Ще е лоша работа. О, изглежда уникална тази риба. Е точно се с човешки очи, много интересна риба. Да. Различава се и сякаш има разум. Е, фахака. Мен искам за хапа. Мене не ме хареса. Ама мисля, че разпознават рибите. Рибите разпознават как? Разпознават да, хората. Да, да. Това си 100% сигурен, нали? Да, 100%. Разпознават човека, който ги храни. Разпознават човека, собственика. Обаче не всички видове. Еми предимно умите, по-големите циклиди, циклиди хищници, да. Те си разпознават собственика. Да, това е много интелигентна риба. Нали? Както тия делфините, дето им викат слоновете, риба слон. Да. Защото моя флуар хора не разпознава, флуар хора мене разпознава, ме харесва, да. Детето, да, жена, на жена ми се дразни, знае, че иска да го изхвърли от къща. Ще свикне тая. Добре, ще това. Ще го познае, му дадеш няколко дена. А това си е трофеен екземпляр. Да, да, голяма. Той може да расте евентуално, нали? Да. Но за аквариумни условия добре. Гледал ли си такава риба? Гледал съм много пъти, но малки. Малки, бебета. Мене ми докараха една, обаче мисля, че беше бракична и като я вкарах в аквариума вкъщи да я покажа на малкия и умря за съжаление. Uh-huh. Иначе в момента, в който баса я атакува... Еми, да, ама пускай да видим. Добре. О, не, ето, край. Питва се, я да видим дали ще се надува. Ето, надува се, брат! Надува се! Видя ли? И той не можа да изяде. Отказа се, човек! Отказа се! Видяхте ли? Хора, видяхте ли как се наду като балон? Това беше брутално. Това беше мега яко. Отказа се да я яде тя. Аз не мога повярвам, че това се случи, брат. Заклевам се. А? Брутално, брутално. Не знаеш каква риба си гледал. Еми, то аз нямам такива зверове в моя аквариум. Ето, виж, опитва се да изяде, обаче се отказа, брато. Ево. Не, те самите органи са и отровни. Тоест, то, ако изяде, она риба е много вероятно баса ти умре. Мислиш ли? 100%. Те са отровни. Тя е отровна. Отровни са и червата. Даже има за тия, които са соленоводните риби, да. Пъферите, минават, готвачи минават през обучение месеци наред, докато се научат как да изрязват точно червата, за да не отроват месото, разбираш? А, реално и човек може да умре от тази риба. Действително, от... да. Затова ти казвам, че готвачи минават, тя е много вкусна риба, деликатесна, много скъпа. Да. Добре, хубаво, давай да пускаме. Нарованата не би трябвало да я нападна така. Не, защото тя е голяма. Тя живува при по-силен стрес. Нали? Да. Обаче не е добре за тях. Да не е добре, да. Да се максимално... А так, ви са и тия черни петна отгоре? Такава и окраската. Такава и окраската. Да. И те, освен фахака, нали, латинско се нарича линиято заради линиите. Да. А примерно тя с какво се храни? С кариди, с миди, с охлюви е хубаво да взимаш периодично. Охлюви? Може да, примерно да вземеш такива... Аз четох, че зъбите и продължават да растат, ако не чупи нищо зъбите. Да, чупи разни работи. Трябва да си ги чупи. Еми ще взема какво? Миди? Миди, скариди, такива охлюви, някакви ампулари, примерно, мога да пробваш. Ще ми излезе скъп, ама ти охлюви имаш? Е тук. Тия имам, ама тия... Кво? По-скъпи са, няма смисъл. Нищо, ще ми я дадеш бонус един охлюв. Да.
А те се намират в Конго, там при... Да, абсолютно сладководна Африка по реките. В Конго аз показах Конго, ли ти какви зъби имам от тайгърфиш, от голят? Не, не си. О, човек, имам от голят тайгърфиш зъби, един приятел е ходил там и е хванал. This is for, for what? For голят? Yes. This is 20 kilo. 20? It's more huge than a shark. This is the smallest. Yes. This two and this are the big ones. How? This size? Yes. Yes. Oh, amazing. Well, thank you. Thank you a lot. Аз замах преди... Преди година, ама нещо не стана. Умрях. Едно вземах, да е такова 10 сантиметрово, на сутринта беше умрял. Разбрах, че са много трудни тези риби за гледане. Да, може би да. В моя 3 метров и половина аквариум да успея да го задържа. Но пак са по-шливи риби. По-шлива много. Докато тая е супер социална. Социална, да. Да, е това ме кефи, че тая е социална ми добре. Сега ще разгледам какво друго имаш и после да си взимам рибата. Останал ти е и един скат, то кой вите? Това е Леополд и Black Diamond. А, Black Diamond, тия бяха скъпи. Е, да, тия са едни от най-скъпите. Колко пари са? Ама те са и най-готините ти. Еми, красива риба. Те всичките скатове са красиви, нашарани всеки, но не всичко се намира. Аз това да. Чуя дали мога да си го гледам с фоар, хорните няма да стане. Абе, имам клиенти гледат. Гледай. Да, има такива кет фар, хора на кое го закачат. Не, моите са много зли, моите ще го умрат, и тази да. Риба, колко тя струва 1200 лева. Да. Много са яки, сана. Един приятел си взе и ми каза, че Оскара като е отишъл да легна върху него и скапи си е забил шип. Така ли? Извадил шипа от Оскара, обаче Оскара оцеля. А. Да. Иначе има някакъв имунитет. Има имунитет, защото това е отровно, нали? Отровно е, да. Може да ти забие шипа като бърпиш. Забива пари, гори, мене не ме е бол да чукам на дърво до само. Ама има колеги, които... Има, и? Да. И един ми казваше къде да, около цял ден почти, ходил инжекции да му садат. Да. Оправил се, пари боли и вика доста. Да. Абе, тука виждам, че имаш тези костурчетата малките с раетата, дет стават такива огромните. Кое това? Е, там имаш едни много мънички. А, там, сиамската тигрова риба, да? Да, сиамската тигрова да. Риба. Тя може ли да се гледа с други такива циклиди, ако ги сложа в 40 литрова риба? По принцип може, ама може би с малко по-дребни от нея. Сега ще я убият, да, нали? Да, вероятно ще я убият. А те са много мънички. Малко ако са. Иначе са за порасъл, да, ще ставате такива големи риби. Знам бе, те са много красиви, аз така такива и... Точно в такива аквариуми ги гледат, са рувани, с нали? Басове. С... Много ме кефат, човек, много са яки. Е, тук имам долу също нещо интересно. Мурмирус лонгиростис, това мъничкото, черното. Ага, това какво? Това е, дет му викат, сладководен делфин. Ааа, сладководен делфин. Да, пак е африканска риба. Те реално всички видове риби, слоновец. Сетих се, човек. Чието представители, това са от Африка. Да, колко голямо става? Ами в природата 50, 60, 70 сантиметра. А то верно прилича на делфин. Да, и това говорят много интелигентно. Има такива клипчета, където правят с рингове, с топчета, то си ги преместил. Като истински дълфин, да, да, стига, но го гледаш само. Само? Да, е, за да си разви интелекта. Да. Териториални са едно към друго, не мога саваш две-три да. Бият си, избиват си. Какво ме направи ти? Тая риба сама в аквариум, да. Аз не мога да смогна на аквариум. Ние тук продаваме аквариуми. Е, ти продаваш, ама то... Аз нямам място къде да ги слагам. Вече имаме над 10 аквариума. Пишете в коментарите, искате ли да отворя магазин, който да е с рибки и да го направя целия в аквариум. Накрая така ще стане, а само риба, аквариум, риба, аквариум, обаче това е много яко. Друго интересно по-насам има. Какво имаш друго? Друго интересно има пако албино. Е, тия малките там. Ей, пакота албинос. Да. Е, тия са супер яки, човек. Ама това става голямо. Става и то много бързо, знаеш, расте с часове, деца, вика. Да, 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 ама те ще, това ще станат хубави риби. Хубави риби са, но просто за огромния парен. Имаш и Оскар и албинот. Оскар и албино има. Оскар и ред чилите има, ето там, къде са чип. Червени такива. Къде са чили? Е, тук са в този. Ау! Ред чили Оскар, това е Red сравнително чили, да, бе, рядка той, риба. Той си взе. Румен. Румен, да. Нашия човек си взе такъв и го пусна при големи. Много хора си взеха, това са много красиви риби. Дълги години не ги е имало в България. Така сега, ли, те са редки? Редки са за сега. Много са красиви.
Не помня кой ми търсише такива. Ето ги и червено опашатите. Изчакайте да дойдем в магазина да ви покажа нашия колко огромен е станал. Е такава е рибата. А сега ще вземем едно бебе за на Марто аквариум. Дай да хванем най-големия червено опашат за Марто. Аз ще му го отгледам да стане голям и да си го пусне в неговия аквариум. Приспособление за ловене на червено опашат. Е, той е големец, и го най-красивия. Да, е той, е той. Е той красавец, с четирите точки отгоре. Ей, той е голям, бе. Супер е. Сега ще изненадаме малкия Борис и ще му купа 3 или 4 бебета флауърхорни да видим дали ще излезат мъжки или женски. Давай да хванеме по-едрите. Ето, ти това знаеш как се лови? Как? Това са луди риби. Еми, ето, ето, там си го харесах. Там е? Ето, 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 ето. Иде ли го? Разпознаваш ли го? Чекай, гледаме по-големите. Его, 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 е тук, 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 тук. Не, не го фана. Това хитрец, ще дойде машкар некой, с голем пипон. Те са много гадни за лове. Ще трябва да махнеш гъбата. Но аз си да махна, да мога да го гониш, разбираш, това си е така циклида, дето не е като голем. Голем се лови малко по-лесно. Да, едночко. Его, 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 его. Браво, бе! Фанахме го! Winner! Ни три броя стигат. Леле, то е много по-голям, бе. Да. Аре, фахака! Ще отидеш на много по-добро място. По-голям аквариум. Човек, това е голяма риба. Бързи! Mm-hmm. Става ли ти нещо, като пиеш вода от аквариум? Не, задоволявам си жаждата. Нещо се оплаши, вече гледа стресно. Да, чуди се кой да гледа. Мене ли, тебе ли, какво се случва тук? Как е избутал пясъка? Сега да видим какво ще се случи. Взимаме срекмето, насочваме главата. Той е много силен по принцип. Де са? Не се надувай, моля ти се. Чакай. Стой там. Стара! Точно как си от такова. Майко, ми ли ти учи? Да. Плува, плува. Давай газ, мръсна. Така. Колко време имаме? Не, половин един час със сигурност си. Може и повече. Да, изчезва на газ. Първото и най-важно нещо сега е да извадиме папагала от аквариума, защото това нещо може да го изяде точно с две хапки. Айде сега да хванеме папагалчето. Хоп! Ела тука за твое добро е. Пускаме го в този аквариум, който сме приготвили тука. Водата стои от една седмица, така че ще му е екстра. Пускаме му и кислород. И пускаме и сома на Марто. Да се надяваме, че сома на Марто няма да го изяде. Вкарваме вода в плика от тази от аквариума. Изчакваме малко да се тем. А сега бързо да пускаме рибата балон. За да няма инциденти, за всеки случай ще я кепнем. Майко, огромна е, човек, огромна е! Не, тоя кеп не има стигне, трябва да взимам пастървов от магазина. О, супер! Добре дошла на новото си място. Ето са. От 40 литра отива директно на 200 и гасиме лампата да не я притесняваме и оставяме да си почива. Ето го, красиво сомче. Хайде, хоп! А сега ще видите батко му. Ето го батко му, който може да го гутне. И големия пикок бас. Айде, ела да те погава, ела. Ела и ще ти купа скариди след малко, айде, ела. Ела да те пипна по цицината, бе. Сега отиваме да зарадваме Бобчо, като му носиме още 3 сисовци. Не знае, че ще му ги купувам, така че е супер изненада. Боби, имам изненада за теб. Това не е... Фахака!
Не. Познай хакака. Не е фахака. А какво? Познай. Познай, бе. Фахака, не мога. Айде, имаш още два опита. Познай. Не гледай, че ти миро. Флауърхър. Не. Борис. Не. Три! Бебета Флауърхър. Искам да ги ви даде. Майко мила. Три бебета, обаче трябва да ги отгледаш до големи. Добре, да ще го гледам както си. Ама не знам, мъжки ли са, женски ли са. Айде, идвай да ги пускам. Хора, ще ги гледаме заедно и така, като пораснат, няма да се бият. Ето го Сисо. Отпяхме да открием женска, а това беше най-трудното начинание в България. Женска не е имало 10 години и ние успяхме да намериме една. Сега се надяваме тези бебета, които взехме, да има поне една женска. Цялото видео с Сисо и неговата женска може да видите в новия канал. Темперирахме рибите, сега може да ги пускаме. Супер са! Айде, честито! Сега нали ще ги направим гиганти, тати? Като Сисо, я вижте колко е огромен. Да, той е най-големия флауърхорн и най-красивия в България. Добре, сложихме ги в аквариума. Това е за финал. Приключваме. Ай! Готила! Майко мила, фахакато! Ей, Боби, хареса те, бе. Играе си с тебе, а? О, да. Ще ти изяде пръстчето. Рибата е уникална. Има големи зъби. Супер се чувства, да. Май е най-яката риба, не дай да я плаши. Виж колко е интелигентна. Да. Айде да я размразим с кариди и да я нахрани. Интелигентна е като Сисо. Да, като Сисо. Виж как те следва, да те познава за първи път. Хареса. Пускайте, да видим дали ще хапне. Ой, хапна, бе. За първи път виждам как така голяма фахака яде. Ма трябва да й купиме охлюв. Пускам още едно. Пускай, пускай. Колко опазанените. Чакай да пора. Внимавай пръста да не тия във водата. Фахака, натам. Труши всичко.